Айде бе, гостнаците долъка, бе. Долъка гостнаците, бе. Айде, звънкай, кажи на Анаконда. На Анаконда на Пет. На Анаконда, чекай да им свободим на Анаконда, 112. Айде, набирай, бе. Кой да наберем? 112. И аз ще наберем 112, а после. И кажи, че се на Анаконда. Тук и лежи. Да долу да си го дигна. Ти ще умре от студно ще. Дай, после знаеш какво стане? Нищо няма стане, какво ще стане? И какво му остане? Няма какво. Ти си викнал да го приберат. Айде бе, чакай да го дигнем. Тя ще го дигнем. Какво ще го дигаш, май? Може да падне, се отрепа. Вземи му парите.